12 глава. Новите познати. Когато Синеочка излезе, Незнайко полежа малко, после си спомни, че бе решил да види от какво е направена куклата и пак се приготви да стане, но в същия момент зад вратата отново се разнесоха стъпки и се зачу нечий шепот. Къде е? Там. Какво прави? Лежи в леглото. Мъртъв ли? Не, струва ми се жив. Нека да го видя. Почакай. Незнайко погледна към вратата и забеляза, че някой наднича през дупката на ключалката. Хайде, дръпни се, ненаситнице, и аз искам да погледна. Чу се отново шепот. Няма да се дръпна, що ме наричаш ненаситница. Зад вратата се чу шум. Не се блъскай, не се блъскай! Раздаде се сърдит шепот. Ако ме блъснеш още веднъж, ще те дръпна за косата. А пък аз за плитките и ще те ритна даже. Незнайко поиска да види кой спори там. Той скочи от леглото и бързо разтвори вратата. Чу се глух удар и Незнайко видя пред себе си две момиченца. Те отскочиха настрани, хванали челата си с ръце и оплашено гледаха Незнайко. На престилката на едното беше избродирано зелено зайче, а на другото червена катеричка. И двете като по команда замигаха, заплакаха, след това се обърнаха назад и почнаха да се изкачват по тясната стълбичка отдясно на вратата. Плачеше силно момиченцето с късите плитчици, които стърчаха на тила му в различни посоки. Пригласяше му и другото с голяма синя панделка на самия връх на главата. Незнайко се почеса по тила и измърмори под носа си. Виж ти история, майче, здравата ги треснах с вратата. От страх да не направи още нещо в чуждата къща, Незнайко се мушна в леглото и реши да дремне, но след малко в коридора отново се зачуха стъпки. Вратата се отвори и в стаята надникна ново момиченце. Той имаше къдрави коси, весели игриви очи и дяволито личице с остро носленце. Момче, извика то, побойник. Незнайко подскочи от изненада в леглото. Вратата веднага се хлопна и се чуха бързо отдалечаващи се стъпки. Незнайко свира мене и измърмори презрително. Фантазьорка. Той отпусна глава на възглавницата и почна дори да задрямва, когато вратата отново се отвори и в стаята надникна същото момиченце с кадриците. Побойник! Извика то. Ха-ха-ха! Вратата моментално се затръшна. Незнайко скочи от леглото и изтича в коридора, но там вече нямаше никой. Добре, измърмори Незнайко заканително. Той взе от писмената маса една дървена линия и се притаи зад вратата. Не стана нужда да чака дълго. Скоро в коридора се зачуха стъпки. Незнайко вдигна по-високо линията. Вратата се отвори. В стаята влезе Синеочка и линията веднага я перна по челото. Ох! Синеочка се хвана за челото. Но защо ме ударихте с линията? Извика тя. Сега ще ми излезе синьо на челото. Чак синьо може и да не ви излезе, отговори Незнайко, като въртеше смутено линията в ръцете си. Не, ще ми излезе. Знаете ли каква съм нежна? И стапа да ме ударите, веднага ще ми излезе буца. Може да се залепи мушамичка, сети се Незнайко. Нали донесохте от аптеката мушамичка? Аз си я донесох за вас. Ще стигне и за двама ни, отвърна Незнайко. Той взе мушамичката и я разряза с ножица на 4 части. Залепвайте я по-бързо, вълнуваше се Синеочка. Ето тук. Тя подложи челото си и показа с пръст къде да се залепи мушамичката.
Незнайко залепи мушамичката, но видя, че е залепнала накриво и почна да я отлепва. По-внимателно! По-внимателно! Викаше Синеочка. Цялото ми чело ще изплескате с тази противна мушама. Сега е добре, каза Незнайко, като най-накрая залепи мушамичката. Синочка изтича към огледалото. Добре изглеждам, няма що. Само да не ме види някой с тази мушама на челото. И я ми покажете рамото си, къде е натъртеното място. Синочка се залови да залепва мушамичка на рамото на Незнайко. Аз съвсем не исках да ударя вас, рече Незнайко. А кого? Незнайко искаше да каже, че едно непознато момиченце го беше закачало, но сметна, че това ще бъде доносничество. Никого, отговори той. Аз исках просто да опитам, може ли да чукна някого с тази линия. Вие, момчетата, само си мислите как да ударите някого, а когато вас самите ви ударят, не ви харесва. Защо се усмихвате? Да не ви е смешно, че имам мушама на челото си? Тя отново се приближи към огледалото. Наистина много смешно е с тази четириъгълна работа на челото. Ами, вие изрежете мушамата кръгла, посъветва я Незнайко. Синеочка отлепи мушамичката, изряза я с ножица във вид на кръгче и пак я залепи на челото си. Така по-добре ли ви се струва? Обърна се тя към Незнайко. Разбира се, потвърди Незнайко. Според мен така дори ви отива. Синеочка присви очи и взе да се оглежда в огледалото. А сега дайте ми панталоните и ризата, помоли Незнайко. Идете се измийте, а после ще получите и дрехите си. Синеочка заведе Незнайко в кухнята. Там на стената имаше умивалник. До него на един пирон висеше кърпа за лице, а на поличката имаше сапун и прах за зъби. Ето ви четка, ето ви прах за зъби. Ще си измиете зъбите, каза Синеочка, като подаваше на Незнайко четката за зъби. Не мога да понасям праха за зъби, измърмори Незнайко. А защо? Ами, не е вкусен. Че няма да го ядете я. Все едно щипе ми на езика. Ще пощипе и ще престане. Незнайко с нежелание се зае да си мие зъбите. След като прекара 2 пъти четката по зъбите си, той направи отчаяна гримаса и почна да плюе. После изплакна с возда устата си и почна да си сапонисва ръцете. След като си изми ръцете, сложи сапуна на поличката и почна да си мие лицето. И на лицето сложи сапун, каза Синеочка. Не искам, отговори Незнайко. Сапунът винаги влиза в очите. Не, моля ви се, строго каза Синеочка, иначе няма да получите дрехите си. Нямаше какво да се прави, Незнайко насапониса лицето си и бързо започна да измива сапуна с вода. Бррр, потръпваше той. Каква студена вода! Като наплиска криво-ляво лицето си, той протегна ръце напред и с затворени очи взе да опипва стената. Синеочка го гледаше и едва стържаше смеха си. Какво търсите? Кърпата, отговори Незнайко, разтреперан от студ. Защо я търсите с затворени очи? Отворете си очите. Как да ги отворя, когато проклетия сапун и без това ми влиза в очите? Ами, че да бяхте го измили хубавичко. Синочка откачи кърпата от стената и я подаде на Незнайко. Той я прекара по лицето си и чак тогава се реши да отвори очи. Сега станахте много по-чисти и дори по-красив, каза Синеочка и като забеляза мръсните следи по кърпата, завърши. Но следващият път ще трябва да се измиете по-добре. Аз само първия път съм снисходителна. Тя донесе дрехите на Незнайко и каза. Обличайте се и елате горе да пием чай. Вие сигурно сте изгладнял вече.
Страшно съм изгладнял, призна си Незнайко. Струва ми се, че бих изял цял слон. Ах, горкичкият! Хайде, елате по-бързо. Чакаме ви. 13 глава. Разговор на масата. Незнайко бързо се облече и се изкачи по скърцащата стълбичка. Той се намери в стая малко по-малка от долната, но много по-уютна. Двата полукръгли прозореца с красиви завеси гледаха към улицата. Между прозорците имаше врата за балкона. В средата на стаята беше сложена маса, наредена с купички, панички и чинийки, пълни с различни сладка, бисквити, банички, кравайчета, кифлички, бъклавички и други неща за ядене. Ясно беше, че момиченцата бяха решили да нагостят богато Незнайко. Незнайко просто не знаеше къде да гледа най-напред, когато видя на масата такова разкошно угощение. Момиченцето с панделката и момиченцето с малките плитчици вече наливаха чай. Момиченцето с кадриците вадеше от бюфета ябълков мармалад. Синеочка запозна Незнайко със своите приятелки. Момиченцето с плитчиците се казваше Катеричка, с панделката Зайка, а момиченцето с кадриците Палавка. Незнайко искаше по-скоро да седне до масата, но в това време вратата се отвори и в стаята влязоха още 4 момиченца. Синеочка почна да запознава Незнайко с тях. А това са нашите съседки Вранка, Еличка, Маргаритка и Дебеланка. Момиченцата обкръжиха Незнайко. С балон ли сте пристигнали при нас? Попита чернокосата Вранка. Да, с балон. Важно отговори Незнайко, поглеждайки към масата. Сигурно е страшно да се хвърчи из балон, каза пълничката Дебеланка. Ужасно страшно. Искам да кажа ни най-малко, сепна се навреме Незнайко. Какъв сте смел, за нищо на света не бих се качила на балон, добави Еличка. Откъде идвате? Попита Маргаритка. От града на цветята. Къде се намира този град? Там, махна неопределено с ръка Незнайко. На Краставичната река. Никога не съм чувала за такава река, възкликна Вранка. Сигурно е далече. Много далече, потвърди Незнайко. Хайде, сядайте на масата, че ще стине чаят, покани гостите Синеочка. Незнайко не чака дълго да го молят. Той мигновено седна на масата и започна да си тъпче устата с банички, кревайчета, мармалад и сладко. Момиченцата почти нищо не ядяха, тъй като много им се искаше да разпитат Незнайко за балона. Най-после Палавка не издържа и попита. Кажете, моля ви се, кой измисли това да летите с балон? Аз, отвърна Незнайко, като движеше с всички сили челюстите си, за да може по-бързо да сдъвче парчето баница. Какво приказвате? Нима вие? Чуха се възгласи от всички страни. Честна дума аз, да не мръдна от мястото си, ако лъжа. Закле се Незнайко и едва не се задави с баницата. Колко интересно! Разкажете ни, моля ви се, за това, помоли Дебеланка. Какво има тук за разказване? Разпери ръце Незнайко. Нашите момчета отдавна ме молеха да измисля нещо. Измисли нещо, братчета, измисли. Аз им казвам, омръзнало ми е вече, братчета, да измислям. Измислете си вие сами. А пък те. Ама къде можем ние? Ние сме глупави. А ти си умен. Какво ти струва? Измисли. Бива, казах. Какво да ви правя? Ще измисля. И почнах да мисля. Незнайко със замислен вид задъвка баницата. Момиченцата нетърпеливо го поглеждаха. Най-после Катеричка се осмели да прекъсне продължителното мълчание и като видя, че Незнайко посегна за ново парче баница, му напомни. Спряхме до там, че сте почнали да мислите. Да,
Възкликна като че ли събуден от сън Незнайко и удари с парчето баница по масата. Мислих аз 3 дни и 3 нощи и какво мислите? Все пак измислих. Слушайте, братчета, казвам им, ще имате балон. И направихме балон. За мен е дори поетът Цветец, ние имаме такъв поет, съчини и стихове. Наш Незнайко балон измисли. Или не, измисли балон Незнайко наш. Или пък нашия балон измисли Незнайко. Не, забравил съм го. За мен, знаете, много стихове съчиняват. Всички не могат да се запомнят. Незнайко отново се залови за баницата. Но как направихте балона? Попита Синеочка. О, това беше трудна работа. Всички наши момчета работеха денонощно. Кой може с гума, кой работи с помпата, а пък аз само се разхождам и подсвирквам. Искам да кажа, не подсвирквам, а показвам на всеки какво трябва да прави. Без мен никой нищо не може да разбере. На всеки го трябва да обясниш, на всекого да покажеш. Работата е извънредно отговорна, защото балонът може да се спука всяка минута. Имам си аз 2 помощници, Винчо и Болчо. Златни ръце имат. Всичко могат да направят, но главата им слабо работи. Всичко трябва да им се обяснява и показва. И аз им обяснявах как трябва да направят котела. И се почна работа. Котелът вари, водата кипи, парата свири. Ужасно нещо. Момиченцата с затаен дъх слушаха Незнайко. А после? Какво стана после? Завикаха всички, щом Незнайко спря да говори. Най-сетне настъпи денят на отлитането, продължи Незнайко. Събраха се хиляди дребосъчета. Едни казваха, че балона ще хвръкне, други, че няма да хвръкне. Почна се бой. Тези, които казват, че балона ще хвръкне, бият онези, които казват, че няма да хвръкне. А тези, които казват, че няма да хвръкне, бият онези, които казват, че ще хвръкне или не. Струва ми се беше наопаки или пък... с една дума не можеш да разбереш кой кого бие. Всички се биеха помежду си. Добре, каза Синеочка. Вие разказвайте не за боя, а за балона. Дадено, съгласи се Незнайко. Те, значи, се позбиха, ние влязохме в коша и аз произнесох реч. Значи, летим, братчета, прощавайте. И хвъркнахме нагоре. Като стигнахме догоре, гледаме, земята долу не е по-голяма от тази баница. Не може да бъде, ахнаха момиченцата. Да не мръдна от мястото си, ако лъжа, закле се Незнайко. Ама не го прекъсвайте, с досада каза Синеочка. Не му пречете, няма да вземе да лъже я. Наистина не ми пречете да лъжа, не ми пречете да разказвам истината, каза Незнайко. Разказвайте, извикаха всички в един глас. И така, продължи Незнайко, летим значи нагоре и изведнъж трас! Не можем да летим по-нагоре. Гледаме, ударили сме се в един облак. Какво да правим? Взехме брадвата и пробихме в облака дупка и пак полетяхме нагоре. Гледаме, летим надолу с главата. Небето отдолу, а пък земята отгоре. Защо така? Зачудиха се момиченцата. Природен закон, обясни Незнайко. Над облаците винаги се лети надолу с главата. Долетяхме до най-високото място, а там 1000 градуса и 1/10 студ. Всички замръзнахме. Балонът изтина и почна да пада. Аз излязох хитър и предварително поръчах да сложат в коша турбички с пясък. Почнахме да хвърляме турбичките. Хвърляхме и изхвърляхме всички турбички. Ами и сега какво да правим? С нас имаше едно момче на име Знайко. Голям страхливец. Като видя, че балонът пада, той почна да плаче, а после скочи долу с парашут и си отиде вкъщи. Балонът олекна и пак полетя нагоре. Сетне пък като полетя надолу, че като се ударил земята, че като подскочи, че като хвъркна отново, аз се изтърсих от коша и бух на земята с главата надолу. Увлечен от своя разказ, Незнайко удари с юмрук по масата и оцели точно баницата. Плънката й се пръсна на всички страни. Момиченцата трепнаха от страх и едва не изпопадаха от столовете си. А после какво? Питаха те, като се съвзеха. После не помня. Настъпи мълчание. Момиченцата гледаха смаяни Незнайко.
В техните очи той беше истински герой. Най-после Синеочка каза: много ни изплашихте с вашия балон. С нощи пиехме чай на балкона. Изведнъж гледаме лети огромен кръгъл балон, приближава се към нашата къща и се блъска в оградата. Изведнъж тряс! Балона се пукна, а когато притичахме, видяхме само коша от березова кора. Вие лежахте като мъртъв, обади се Зайка. Ужасно! Едната ви обувка беше на крака, а другата висеше на оградата, пък шапката ви на едно дърво, добави Катеричка. Ръкавът на куртката ви се беше откъснал и ние го намерихме едвам тази сутрин, каза Павловка. Трябваше да го пришием набързо пак на куртката. Как се намерих в тази къща? Попита Незнайко. Ние ви пренесохме у нас. Не можеше да ви оставим да пренощувате на двора, отвърна Синеочка. Та вие бяхте съвсем като мъртъв, отново се обади Зайка. Но пчелица каза, че можете да се съживите, защото имате здрав, как се казва, организъм. Да, аз имам здрав организъм и още по-здрава глава, похвали се Незнайко. Друг на мое място непременно би получил мозъкотресение. Навярно искате да кажете сътресение на мозъка, попита Синеочка. Да, сътресение на мозъка, поправи се Незнайко. Но вие казахте, че не сте били сам на балона, попита Синеочка. Разбира се, че не бях сам. Ние бяхме 16 души. Наистина, той страхливец Знайко скочи с парашут, така че останахме 15. Но къде са останалите? Попита Вранка. Не зная, свира мене Незнайко. Нямаше ли в коша друг освен мене? Ние намерихме в коша само боички за рисуване и една походна аптечка. Боите са на Палитро, а пък аптечката на доктор Хапчев. В това време вратата се отвори и в стаята се втурна Снежинка. Чухте ли новината? Извика тя. Приясна новина. Още един балон долетял и се разбил. С него хвърчали 14 момчета. Те паднали с нощи вън от града. Нашите момичета ги намерили едва на разсъмване и им помогнали да стигнат до болницата. Те са ранени, значи, ахна Катеричка. Слаба работа, махна с ръка Снежинка. Пчелица каза, че ще ги излекуват. Това са сигурно моите другари, каза Незнайко. Веднага ще отидат в болницата и ще разберат всичко. Аз ще ви придружа, предложи Синеочка. И аз ще дойда с вас, рече Снежинка. Тя едва сега забеляза кръглата мушамичка на челото на Синеочка и извика. Ах, миличка, какво прелесно кръгче имаш на челото си. Много ти прилича. Това да не е нова мода да се носят кръгчета. И аз ще си направя такова. Не, отговори Синеочка. Това е мушамичка. Случайно ударих челото си на вратата. Ах, така ли? Разочаровано проточи глас Снежинка. И изтича към огледалото, където започна да наглася шапката на главата си. Стаята изведнъж опустя. Всички се пръснаха да разказват новината на съседите. 14 глава. Пътешествието из града. Снежинка и Синеочка излязоха с Незнайко на улицата, по двете страни на която се редяха огради, изплетени от тънки върбови пръчки. Зад оградите се виждаха хубави къщички с червени и зелени покриви. Над къщите се издигаха огромни ябълкови, крушови и сливови дръвчета. Те растяха и в дворовете, и по улиците. Целият град тънеше в зеленина и затова се наричаше Зеленият град. Незнайко любопитно се оглеждаше на всички страни. Чистотата наоколо беше необикновена. Във всички дворове работеха момиченца.
Едни от тях подстригваха тревата с ножици, за да не расте над определена височина, а други въоръжени с метли метяха пътечките, пък трети усилено изтупваха праха от дългите платчета. С тези платчета в Зеления град постиваха не само подовете на къщите, но дори и тротуарите на улиците. Наистина някои стопанки много се страхуваха да не би минувачите да изцапат техните платчета, затова заставаха наблизо и предупреждаваха да не се стъпва по тях или, ако някой непременно иска да направи това, то предварително да избърше краката си. В много дворове също бяха постлани пътечки, а по стените на къщите дори отвън бяха накачени пъстри красиви килими. В Зеления град имаше водопровод, направен от тръстикови стебла. Както е известно, стеблата на тръстиката отвътре са кухи и водата може да тече по тях, като по тръби. Тези тръби бяха прокарани по дължината на всяка улица, но те не бяха сложени, както някой може да си помисли, направо на земята, а бяха прикрепени на известна височина между дървени стълбчета. Ето защо тръбите не гниеха и можеха да служат дълго време, макар да изискваха постоянно наблюдение и ремонт. От главната тръба, която минаваше по улицата, имаше разклонение за всяка къща. Освен това, пред всяка къща имаше фонтан. Това беше много красиво и полезно, тъй като водата от фонтаните се използваше и за напояване на зеленчуковите градини. Всеки двор имаше своя зеленчукова градина, където растяха репички, цвекло, моркови и различни други зеленчуци. В един двор Незнайко видя как момиченцата берат зеленчука. Те разкопаваха земята около ряпата или моркова, завързваха ги с връв, после хващаха връвта и дърпаха с всичка сила. Ряпата или морковата излизаха ведно с корена и момиченцата с вик и смях ги повличаха с връвта към къщи. Защо във вашия град има само момичета, а пък нито едно момче? Учудено попита Незнайко. Да, в нашия град останаха само момичета, защото момчетата се заселиха на плажа. Там си имат свой град, който се нарича градът на хвърчилата. Защо пък на плажа? Запита Незнайко. Ами защото там им е по-удобно. Те обичат по цял ден да се пекат на слънце и да се къпят, а през зимата, когато реката се покрие с лед, се пързалят скънки. Те искат да живеят на плажа още и за това, защото през пролетта реката приижда и залива целия град. Че какво хубаво има в това? И аз мисля, че няма нищо хубаво, каза Снежинка, но ето, че на нашите момчета това се харесва. Те карат лодки. Когато придойде водата, те карат лодки и се спасяват един друг от наводнението. Обичат твърде много различните приключения. И аз обичам приключенията, рече Незнайко. Може ли да се запозная с вашите момчета? Не може, каза Снежанка. Първо, до града на хвърчилата трябва да се върви цял час, защото плажът е далече надолу по реката. Второ, нищо хубаво няма да научите от тях и трето, ние сме сърдити с тях. За какво сте сърдити? Попита Незнайко. Ами, знаете ли какво направиха? Каза Синеочка. През зимата ни поканиха на новогодишна елха. Казаха ни, че ще има музика и танци, а когато отидохме, знаете ли какво бяха замислили те? Започнаха да ни замерват със снежни топки. Бум, тряс! И какво стана? Попита Незнайко. Ами, ние престанахме да дружим с тях. От тогава никой не ходи там. А те идват ли при вас? И те не идват при нас. На първо време някои момчета продължаваха да идват при нас, но никой не искаше да играе с тях. Тогава те започнаха от скука да правят пакости. Ту трошат стъкла, ту пък ограда щупят, каза Снежинка. А после изпратиха при нас едно момче на име Клечо, рече Синочка. Веднъж... Да, подхвана Снежинка. Този Клечо дойде при нас и ни наприказва, че уж иска да дружи с нас, че самият той не обича момчетата, защото са пакосници. Ние му разрешихме да живее в нашия град и знаете ли какво направи той в края на краищата? Една нощ избяга от къщи и започна да върши всевъзможни безобразия. Подпря с дърво вратата на една къща отвън, та на сутринта да не могат да я отворят отвътре, а пък на друга къща над вратата закачи един пън, за да удари по главата този, който излиза. Пред вратата на трета опъна въже, за да се спъва и да пада стопанинът, пък на четвърта къща развали комина, а на пета струши стъклата. Незнайко се заливаше от смях, като слушаше тази история. Смейте се вие, забеляза Синочка. Ама знаете ли колко момичета си разбиха нослетата?
Едно момиче се покатери да поправя комина, падна от покрива и едва не си счупи крака. Аз съвсем не се смея на момичетата, а на този Клечо, отвърна Незнайко. Не трябва да му се смее човека, хубавичко да го накаже, за да не прави повече така, рече Снежинка. В това време те минаваха покрай едно ябълково дърво, което растеше сред улицата. Клоните на ябълковото дърво бяха отрупани с червени зрели ябълки. Долу на ябълката беше подпряна висока дървена стълба, която стигаше едвам до средата на огромното стебло. По-нагоре следваше въжена стълба, завързана за първия клон на дървото. На този клон имаше две момиченца. Едното от тях внимателно режеше с трион дръжката на една ябълка, а другото грижливо поддържаше първото, за да не падне. По-предпазливо вървете тук, предупреди Синочка Незнайко. От дървото може да падне някоя ябълка и да ви убие. Мене не може да ме убие, похвали се Незнайко. Моята глава е здрава. Момчетата си въобразяват, че само те са смели, но момичетата съвсем не са по-страхливи от тях. Виждате ли на каква височина са се изкачили? Момчетата пък летят с балони и карат автомобили, отговори Незнайко. Голяма работа, каза Снежинка. Много от нашите момичета също могат да карат автомобил. Нима имате автомобил? Имаме, само че се развали. Ние се мъчихме, но не можахме да го поправим. Може би вие ще ни помогнете да поправим автомобила. Ще ви помогна, отвърна Незнайко. Аз разбирам малко от тази работа. Когато Винчо и Болчо излязат от болницата, ще им кажа как и те ще го поправят. Това ще бъде чудесно, заръкопляска Снежанка. В този момент Незнайко видя едно чудо на природата, каквото никога в живота си не беше виждал. Посред улицата лежаха огромни зелени кълба, големи колкото една двоетажна къща, а може би дори и още по-големи. Какви са тези балони? Попита очудено Незнайко. Снежинка и Синочка се засмяха. Това са дини, казаха те. Нима никога не сте виждали дини? Никога, призна си Незнайко. У нас не растат дини. За какво служат те? Снежинка прихна да се смее. Момче пък не знае за какво служат дините. Остава да попитате за какво служат ябълките и крушите. Ядат ли се? Очуди се Незнайко. Такава грамада за цяла година не може да се изяде. Ние не ги ядем, отговори Синочка. Ние добиваме от тях сладък сок, значи и сироп. Ако се пробие дупка отдолу на динята, от нея започва да тече сладък сок. От една диня може да се получат няколко бъчви и сироп. А кой е измислил саденето на дини? Попита Незнайко. Имаме си едно много умно момиче, то се казва Сламка, отвърна Синьочка. То много обича да сее различни растения и да получава нови сортове. Преди у нас нямаше дини, но някой беше казал на Сламка, че видял в гората диви дини. Веднъж през есента Сламка организира експедиция в гората и успя да намери диви дини на една горска полянка. Експедицията се завърна с семена от диви дини и през пролета Сламка ги пося. Дините станаха големи, обаче кисели. Сламка работи без да скръсва ръце и опита сока на всички дини. Тя можа да намери диня с не много кисел сок. На другата година пося семена от тази дина. Този път дините не бяха толкова кисели и между тях имаше някои дори малко сладки. Сламка избра най-сладката диня и на следната година пося семена от нея. Тя прави така няколко години поред и успя да получи сладки като мед дини. Сега всички хвалят Сламка, а преди я ругаеха. Как я ругаеха, каза Снежинка. Защо я ругаеха? Очуди се Незнайко. Ами никой не вярваше, че от такъв киселоч може да излезе нещо свясно. Освен това дините растяха и из целия град. На всяка стъпка и пречеха на движението. Често дините връзваха край стената на някоя къща. Докато динята е малка, все пак може да се търпи, но тя порастваше, натискаше стената и почваше да я руши. На едно място дори заради една диня рухна цяла къща. Някои момичета искаха да забранят на Сламка да сее дини, но други се застъпваха за нея и почнаха да й помагат. В това време нашите пътешественици стигнаха брега на реката. А това е динената река, каза Снежинка. Виждате ли колко много дини растат тук? През реката се минаваше по тясно мостче, прилично на дълго платче, опънато от единия бряг на реката до другия. То беше направено от някаква дебела и здрава материя.
Този мост е направен от нашите момичета, отбеляза Синеочка. Плетохме го цял месец от стеблата на лена, а после момчетата ни помогнаха да го опънем над водата. Ах, колко интересно беше, подхвана Снежинка. Едно момче падна в реката и без малко да се удави, но го измъкнахме от водата. Синеочка стъпи на моста и тръгна по него. Незнайко също смело стъпи на моста, но веднага се спря, тъй като почувства, че мостът се клати под краката му. Какво се спряхте там? Попита Снежинка. Страх ли ви е? Съвсем не ме е страх. Просто този мост е много усмешен. Незнайко се наведе и почна да се хваща с две ръце за моста. При това той се кискаше, за да покаже, че съвсем не го е страх. Снежинка хвана Незнайко за едната ръка, а Синеочка за другата и двете го преведоха през моста. Момичетата разбраха, че Незнайко се страхува, но не взеха да му се присмиват, защото знаеха, че момчетата мразят да им се присмиват. Като преминаха на другия бряг, нашите пътешественици тръгнаха по улицата и скоро се намериха пред една бяла къщичка с зелен покрив. 15 глава. В болницата. Снежинка се спря пред вратата и дръпна връвта на звънеца. Чу се звън. Цин-цин. Вратата се отвори. На прага се появи болногледачка в бяла престилка и с бяла забрадка, изпод която се показваха златисти къдри. Ах, майчице, извика тя и изплашено плесна ръце. Още един болен довели. Няма вече къде да ги турим, честна дума. И откъде ги вземате? Цяла година болницата стоеше празна, никой не искаше да се лекува, а днес вече 15-тият болен. Само, че това момче не е болно, отговори Снежинка. То идва да посети другарите си. Щом е така, влизайте. Момиченцата и Незнайко влязаха в лекарския кабинет. Доктор Пчелица седеше на масата и пишеше нещо. Пред нея имаше цял куп болнични карти, в които се записват болестите на болните. Като видя Снежинка и Синеочка, тя каза: Сигурно сте дошли да видите болните. Не бива, не бива. Вие забравяте, че на болните е нужно спокойствие преди всичко. Вие, Синеочки, имате вече и мушамичка на челото. Поздравявам ви. Аз ви и предсказвах това. Много добре зная, че щом вкъщи влезе макар и едно момче, само синини и буци можеш да очакваш. Ние нямаме никакво желание да видим болните, отговори Снежинка. Ето това момче иска да види болните. Той е техен другар. На това момче аз заповядах да лежи в леглото, а той станало без позволението на лекаря и както виждаме започнало вече и да се бие. Не мога да го пусна. Болницата не е място за побоища. Аз няма вече да се бия, обади се Незнайко. Не, извика строго Пчелица и почука с дървената си слушалка по масата. Момчетата винаги казват няма вече, а пък после пак същото. Смятайки разговора си с Незнайко за приключен, Пчелица се обърна към Синеочка. Я ми покажи челото си, миличка. Тя отлепи мушамичката и почна да разглежда челото на Синеочка. Мушамичката не ви е нужна вече, каза Пчелица, като привърши прегледа. Елате с мене, миличка, ще нагреем челото ви на синя лампа и синената ще изчезне. Тя излезе заедно с Синеочка от стаята, а Незнайко видя на закачалката една бяла престилка и бяла шапчица. Без да му мисли много, той облече престилката, нахлузи шапчицата на главата си, после сложи на носа си очилата, които Пчелица бе оставила на масата и като грабна дървената слушалка, излезе от стаята. Снежинка гледаше Незнайко с възторг, изненадана от неговата смелост и находчивост. Незнайко премина коридора, отвори една врата и се намери в болничната зала, където лежаха неговите другари дребосъчета. Той се приближи до първото легло и видя, че там лежи Мърморко. Лицето на Мърморко бе мрачно и недоволно. Как се чувствате? Попита Незнайко, като се мъчеше да говори с променен глас. Прекрасно, отвърна Мърморко и направи такава гримаса, сякаш се готвеше да умре след 5 минути. Изправете се, заповяда Незнайко.
Марморко неохотно се приповдигна и седна в леглото, като гледаше с тъп поглед право пред себе си. Незнайко допря дървената слушалка до гърдите му и каза: "Дишайте." "На какво прилича това?" измърмори Марморко. "Ту станете, ту легнете, ту дишайте, ту не дишайте." Незнайко го чукна по главата със слушалката и каза: "Ти никак не си се променил, Марморко. Мърмориш както винаги." Марморко отчудено го погледна. "Незнайко!" "Тихо!" изсъска му Незнайко. "Слушай, Незнайко, избави ме от тук," зашепна Марморко. "Аз съм напълно здрав, честна дума. Бих си ударил коляното, но то вече почти не ме боли. И какво да ти кажа, държат ме на това легло и не ми дават дрехите. Не мога повече да търпя. Искам да изляза. Разбираш ли?" Марморко хвана Незнайко за ръкава и не искаше да го пусне. "Добре," отговори Незнайко. "Потърпи малко, аз ще измисля нещо. Само ми обещай, че сега ще ме слушаш и ако момичетата питат кой е измислил балона, ще кажеш, че съм аз." Добре, добре," закима Марморко с глава. "В теб ми е надеждата." "Можеш да бъдеш спокоен," обнадежди го Незнайко. После се приближи до съседното легло, на което лежеше доктор Хапчев. "Миличък, спасявай ме," зашепна Хапчев. "Разбираш ли какво тегло ми е дошло до главата? През целия си живот съм лекувал другите, а пък сега мене ме лекуват." "И ти ли не си болен?" "Какъв ти болен? На рамото си има малко ожулено и под носа отраскано. Заради това няма никаква нужда да лежа в болница." Тогава защо те държат тук?" Разбираш ли, болницата им е празна, няма кого да лекуват, а на тях им се иска да се грижат за някого. Нали са момичета, а пък как лекуват? Пфу, отвън поставят медени мушамички и вътрешно дават мед. Това е неправилно. Отвън трябва йод, а вътрешно рициново масло. Не съм съгласен аз с това лекуване." "И аз не съм съгласен," заяви от съседното легло Дано. "Да се ходи не бива, да се тича не бива, на гоненица не бива да се играе, на прескочи кобила също, да се пее дори не бива. На всички ни взеха дрехите и ни дадоха по една носна кърпа. Лежи и се секни. Това е единственото ти развлечение." "Защо тогава сте дошли в болницата?" Вчера се изтърсихме от коша край града и легнахме да спим. На разсъмване ни събудиха едни момичета и ни казват: "Откъде сте, момчета?" А пък ние: "Летяхме с балон и паднахме." "Ах, вие сте паднали? Ах, трябва да ви лекуваме. Ах, да вървим в болницата." И тръгнахме. "Значи никой не е болен?" попита Незнайко. "Не, само Патронко е болен." Незнайко се приближи до Патронко. "Ти какво имаш?" "Навехнах си кръка и не мога да стъпя. Но не това ме тревожи. Рунтавко изчезна. Разбираш ли? Ако си ми приятел, моля ти се, потърси Рунтавко. Той навярно е тук някъде, но нали не мога да мръдна." "Добре," каза Незнайко. "Ще намеря твоя Рунтавко, но ти казвай на всички, че аз съм измислил балона." Незнайко обиколи всички момчета и ги предупреди да казват, че той е измислил балона. Най-после се върна в лекарския кабинет, а Снежинка го очакваше с нетърпение. Как се чувстват болните?" попита тя. "Какви ти болни?" махна с ръка Незнайко. "Само Патронко е малко болен." "Значи скоро ще ги изпишат?" зарадва се Снежинка. "Знаете ли какво мисля? По случай оздравяването на болните ще устроим бал. Че ще бъде весело." "Майче не се готвят да ги изписват," отговори Незнайко. В това време Пчелица и Синьочка се върнаха. "Защо сте облекли престилката? Какъв е този произвол?" нахвърли се Пчелица върху Незнайко. "Никакъв произвол няма," отговори Незнайко. "Просто ходих на разузнаване." "И какво показа вашето разузнаване?" насмешливо попита Пчелица. "Разузнаването показа, че всички болни с изключение на един са здрави и могат вече да се изпишат." Не, изплашено заговори Пчелица. "Представете ли си какво ще стане, ако изпишем наведнъж 14 момчета? Ще обърна целия град наопаки. Нито едно здраво стъкло няма да остане. Всички ще ходят с синини и буци. За да предотвратим опасността от синините, трябва да задържим момчетата в болницата." "Не е ли възможно да се изписват постепенно?" каза Синьочка. "Поне по едно момче на ден." "По едно е малко, поне по две," рече Снежинка. "Ние искаме по-скоро да уредим бал по случай оздравяването им." "Добре тогава," съгласи се Пчелица. "Ще направим списък и отутре ще изписваме по един болен."
Снежинка изръкопляска и се спусна да прегърне пчелица. Не, по двама, миличка, по двама. Толкова много ми се иска да бъдат изписани пък. Нали и вие искате да отидете на бал? Вие така прекрасно танцувате. Добре, по двама, смекчи се пчелица. Ще започнем с изписването на най-мирните. Вие трябва да ни помогнете. Обърна се тя към Незнайко. Кой от тях е най-мирен? Че те всички са мирни, извика Незнайко. Виж, това никога не мога да го повярвам. Мирни момчета няма. Трябва да се измисли някаква работа за тях, за да се увлекат в нея и да забравят лудориите. Тогава, хайде да изпишем най-напред тези майстори Винчо и Болчо. Те веднага биха могли да се заемат с поправката на автомобила, каза Синеочка. Добра идея, съгласи се пчелица. Ще започнем тогава с Винчо и Болчо. Тя записа имената им на една книжка. След тях аз бих искала да изпиша Марморко, каза пчелица. Той е просто нетърпим. Постоянно мърмори и не дава спокойствие на никого. Не е нужно, възрази Незнайко. Вие по-добре го подръжте в болницата, за да отвикне да мърмори. Тогава може да изпишем доктор Хапчев. Той е недоволен от болницата ни и постоянно критикува нашите методи за лечение. Много неспокоен пациент. Аз нямам нищо против да се избавя от него. Не, Хапчев също не бива да изписвате, отвърна Незнайко. Той цял живот лекува другите, нека сега и него да го полекуват, да види и какво е. По-добре да изпишете Палитро. Той е добър художник и за него веднага ще се намери работа. Мой ученик аз съм го научил да рисува. Нали, миличка? Помоли се Снежинка. Не може ли днес да изпишете Палитро? Аз ще го помоля да нарисува моя портрет. И Гуслю, прибави Незнайко. Той също е мой ученик. Аз го научих да свири на флейта. Снежинка отново се спусна да прегръща пчелица. Да изпишем тогава и Гуслю, моля ви се. Добре. За тях ще направим изключение, отстъпи пчелица. А останалите ще изписваме поред. Най-после списъкът бе съставен. Пчелица заповяда да дадат от гардеробната дрехите на Палитро и Гуслю. След няколко минути и двамата сияйки от радост влязоха в кабинета й. Изписваме ви, каза им пчелица. Постарайте се да се държите добре, иначе пак ще ви върнем в болницата. 16 глава. Концерт. Из целия град се разнесе веста за знаменития пътешественик Незнайко и неговите другари, които били попаднали в болницата. Вранка и Дебеланка неуморно тичаха от къща в къща и разказваха новината на другарките си. Тези другарки на свой ред я разказваха на други свои другарки, те на трети, и скоро цялото градско население се отправи като по команда към болницата. Всяко момиченце искаше да помогне с нещо на пострадалите момченца. Те мъкнаха със себе си всевъзможни неща. Едни носеха вкусни баници, други сладко, а трети мармалад или компот. За половин час момиченцата затръстиха болничната улица. Разбира се, в болницата не можеха да пуснат такова множество. Пчелица излезе на входа и каза, че болните нямат нужда от нищо, затова всички трябва да се разотидат по домовете си и да не вдигат шум под прозорците. Момиченцата обаче не искаха да си отидат. По някакво чудо те узнаха, че главатарят на момчетата на име Незнайко трябва да излезе от болницата с другарите си Палитро и Гуслю. Наложи се пчелица още веднъж да заяви, че Незнайко няма да излезе до тогава, докато всички не се разотидат. Ала вместо по домовете си, момиченцата отидоха при другарките си, които живееха на болничната улица. Когато Незнайко, Палитро и Гуслю, придружени от Снежинка и Синеочка, излязоха на улицата, видяха, че от всички прозорци надничат едва ли не по 10 момиченца. Незнайко бе много поласкан от това внимание. До неговия слух долитаха гласове. Кажете, кой от тях е знаменитият Незнайко? Незнайко е оня там с жълтите панталони. Този с големите уши ли? Никога не бих казала, че това е Незнайко. Той изглежда доста глупав на вид. Не, точно той е. Изглежда наистина
Малко глупав, но очите му са много умни. Едно момиченце от втория етаж на една ъглова къща, като видя Незнайко, взе да маха ръце и да вика с тънък писклив глас: Незнайко, Незнайко, ура! То се навеждаше безстрашно навън и в края на кращата едва не падна от прозореца. Добре, че другите момиченца успяха да го хванат за краката и да го вмъкнат обратно. Ох, какъв срам! Този Незнайко може да си въобрази кой знае какво, рече едно момиченце с строго слабо личице и остра брадичка. Имате право, лястовичке, отговори и друго момиченце с повдигната горна устна, изпод която блестяха бели зъбки. В никой случай не бива да се показва на момчетата, че ги гледат. Когато се убедят, че никой не обръща внимание на лудориите им, те сами престават да лудуват. Точно това казвам и аз, писанке, подхвана лястовичка. Момчетата трябва да се презират. Когато видят, че са презрени, те не смеят да те закачат. Лястовичка и писанка шушукаха, дрънкаха, докато не проглушиха ушите на всички, че трябва да се отнасят с презрение към долетелите с балона момчета. Всички момиченца се наговориха да не му обръщат внимание и ако ги срещнат на улицата, то още отдалеч да се връщат обратно или да минават на другата страна. Ама от това решение нищо не излезе. Кой знае по какво чудо всички научиха, че Палитро е художник, а Гуслю прекрасен музикант, който умее да свири на флейта. Всички, разбира се, искаха по-скоро да чуят как свири той, понеже в Зеления град свиреха само на арфа, а флейта никой никога не бе чувал. Мнозина дори не знаеха, че съществува такъв инструмент. Скоро момиченцата научиха, че Палитро и Гуслю са се настанили на ябълковия площад в къщата, в която живееше момиченцето Копченце със своите другарки. На втория етаж на тази къща, под самия покрив, имаше широка стая с голям светъл прозорец, заемащ цялата стена. Тази стая се хареса на Палитро, защото бе много светла и те с Гуслю решиха да се настанят в нея. Прозорецът на тази стая гледаше право към ябълковия площад. И ето, че надвечер ябълковият площад, по който по-рано не се забелязваше голямо движение, и изведнъж се изпълни с момиченца. Те се разхождаха две по две, хванати за ръце и искри и шум поглеждаха към осветения прозорец на втория етаж. Разбира се, те правеха това не за да видят Палитро или Гуслю, а просто от нетърпение. Всички искаха по-скоро да чуят флейтата. От време на време на отворения прозорец се мяркаше ту грижливо вчесаната глава на Гуслю, ту рошавата прическа на Палитро. След това главите престанаха да се мяркат и момиченцата видяха Палитро, който се бе облегнал на прозореца и гледаше замечтано в далечината. После пък на прозореца се показва Гуслю. Двамата почнаха да разговарят за нещо, като поглеждаха в страни и размахваха ръце. След това се наведоха от прозореца и взеха да гледат надолу. Накрая и двамата плюха поведнъж от втория етаж и изчезнаха от прозореца. По всичко изглеждаше, че нищо интересно вече няма да се случи, но момиченцата и не мислеха да се разотиват. И точно тогава от прозореца се разляха нежните като ромон на поточе звуци на флейтата. Те се носеха ту равномерно, тъй както се носят една след друга вълните, то игриво подскачаха и се премятаха във въздуха, като се гонеха и сблъскваха помежду си. Всички се развеселиха. Звуците на флейтата сякаш ги дърпаха за ръцете и краката и у всички неволно се появи желание да затанцуват. Прозорците на къщите се разтвориха безшумно. Движението на площада се прекрати. Всички замряха на място, стараейки се да не пропуснат нито един звук. Най-после флейтата замлъкна, но тогава от прозорците на срещуположната къща се разнесоха звуците на арфа. Арфата се опитваше да повтори новата неизвестна до тогава мелодия.
Нечии пръсти неуверено дърпаха струните. Мелодията, която почна отначало доста смело, постепенно отслабна и най-сетне съвсем замря, но в този момент флейтата й дойде на помощ, като подхвана продължението. Арфата се съживи, зазвуча по-уверено. Към нея от съседната къща се присъедини друга, после трета. Музиката стана по-силна и по-весела. Незнайко, който бе притичал с боите и с четката, за да ги даде на палитро, видя на площада пред къщата необикновено зрелище. Целият площад беше задръстен от момиченца, които слушаха този прекрасен концерт. Незнайко също се заслуша и дори заподскача на един крак, но като видя, че никой не обръща внимание на неговия танц, махна с ръка и изчезна във входа на къщата. 17 глава. Походът на Винчо и Болчо в града на хвърчилата. Сутрин раничко станете, ведрината проведете, бодро ти деня почни, работи, не се лени. Винчо и Болчо пееха песничката за ведрината, която поетът Цветец беше съчинил. Беше ранна утрин, всички в зеления град още спяха, а Винчо и Болчо вече крачеха по улиците и пееха, като едновременно с това правеха своята утринна гимнастика. Тъй като от предния ден знаеха, че сутринта трябва да ги изпишат от болницата, за да поправят автомобила, те се събудиха още преди разсъмване и почнаха да настояват да ги изпишат веднага. Пчелица, която повече от всичко на света се страхуваше от шума, заповяда бързо да им дадат дрехите. Дочули още веднъж звуците на песента, много момиченца се събудиха и занадничаха от прозорците. Някои дори излязоха на улицата. Ей, момичета, къде ви е гаражът? Извика Винтчо. Вървете, аз ще ви го покажа, предложи едно момиченце с червена шапчица и синьо палто с пухкава яка, направена от тъмно кафява гасеница. Добре, казвай на къде да вървим, надясно или наляво? Попита Винчо. Надясно, отговори момиченцето, като разглеждаше любопитно кожените им куртки. Надясно, ходом, марш, изкомандва Винчо, обърна се и закрачи по улицата. Раз, два. Болтчо вървеше в крак след него. Момиченцето потичваше отзад, едва успявайки да ги догони. Винтчо и Болчо така се засилиха, че отминаха търсената вратичка. Стойте, стойте, завика момиченцето. Отминахте. Кръгом, изкомандва Винчо. Двамата се обърнаха и се върнаха назад до портичката. Момиченцето отвори малката вратичка и тримата влязоха в двора. Близо до къщата имаше покрит с керемиди плевник. Ама че гараж. Това е обикновен плевник, ами не е гараж, измърмори Болчо, като отваряше широката двукрила врата. Винчо надникна в плевника и видя автомобила. Към гаража се приближиха още няколко момиченца. Тук е тъмно, каза Винчо. Хайде да изкараме автомобила навън. Но той не може да върви, нали е развален, отговориха момиченцата. Нищо да, ние с ръце ще го изтикаме. Хайде, бутайте отзад. Хайде, 1, 2. Автомобилът заскърца. С шум и скрибуцане го изкараха от гаража. Винчо и Болчо моментално се пъхнаха под него. Момиченцата стояха наоколо и смутено надничаха под колелата. О, чуваше се постоянно отдолу. Баката се е повредила. И гайка няма. Тръбата за подаване на сиропа е спукана. Най-после те се измъкнаха изпод колелата. Хайде, дайте тук френски ключ, клещи, чук и поялник, каза Винчо на момиченцата. Че ние нямаме такива неща. Как така нямате? Какво имате тогава? Имаме трион и брадва.
Ех, че сте с брадва, не се поправи автомобил. Има ли тук някъде наблизо момчета? Момчета има само в града на Хвърчилата. Далече ли е той? 1 час път пеша. За вас може да е час, а ние ще стигнем по-бързо. Казвайте, на къде да вървим? Ами ето, ще тръгнете надясно по улицата и ще вървите все направо. После пътят върви през полето, ще тръгнете по него и ще стигнете право в града на Хвърчилата. Ясно, отговори Винчо. Хайде, ходо, марш! Стой! Тутък си изкомандва той. Момичета, вие намерете някакви парцали и докато се върнем, изтриете хубавичко автомобила. Машината, братчета, изисква грижи. Добре, съгласиха се момиченцата. А сега ходо, марш! Двамата закрачиха към улицата. Когато завиха надясно, Винтчо изкомандва. Песен! И нашите приятели запяха колкото им глас държи. Тръгнахме на път далечен, с другаря си сърдечен. И вървяхме през полята, радвахме се на цветята. Но на жаба връхлетяхме и към къщи полетяхме. Дотичахме аз и той и викнахме ой! Когато свършиха тази песен, започнаха друга, после трета, четвърта. Скоро излязоха вън от града и тръгнаха по полето. Не се беше минал дори и час, когато в далечината се показа градът на Хвърчилата. Точно в този момент Винчо и Бочо забелязаха един спрян сред пътя автомобил. Като го наближиха повече, те видяха, че под автомобила има момченце. Главата и гърдите му бяха целите скрити под карусерията, а навън стърчаха само краката му, обути в черни, омазнени панталони. Братче, потиш ли се? Извика му Болчо. Момченцето измъкна изпод автомобила къдравата си чернокоса глава. Както виждаш, подтяза под автомобила. Какво е станало? Спря да му се не види. Тръбата за сиропа ли е повредена или дозирането на газа е нарушено? Не знам, не мога да намеря причината. Дребосъчът излезе навън и сърдито ритна с крак колелото. То беше облечено с черна куртка, която, както и панталоните му, беше до такава степен измазнена, че изглеждаше като направена от кожа. Ясно, че на нещастния шофьор бе отредено не толкова да кара автомобила си, колкото да лежи под него, търсейки най-различни нередности, което впрочем често ставаше с мнозина от притежателите на газирани автомобили. Винчо се завъртя около автомобила, прегледа мотора и като не намери причината, пъхна се под него. Той бутна тук-там, измъкна се отново и се спря, като се почестваше замислено по врата. След него под автомобила се пъхна Болчо. После отново собственика на автомобила. Така тето се пъкаха един след друг, то стояха като глезаха в изумление колата и се почестваха по врата. Най-после Винчо успя да намери причината за спирането на мотора и той заработи. Шофьорът бе доволен и с благодарност стисна ръцете на Винчо и Болчо. Благодаря, братчета, без вас бих се потил тук до вечерта. Къде отивате? Сядете, ще ви закарам. Винчо и Бочо му разказаха за целта на пътешествието си. Френски ключ, клещи и чук аз имам и мога да ви ги дам, само поялник нямам, рече шофьорът. Не може ли да вземем поялник от някого от вашия град? Защо да не може? Разбира се, че може. Нашият механик Бурмичко има поялник. Ще отидем при него. Тримата седнаха в автомобила и след няколко минути бяха вече на главната улица в града на Хвърчилата. 18 глава. В града на Хвърчилата. Този град бе разположен на плажа край реката. Тук нямаше дървета, затова улиците не бяха така красиви, като улиците на Зеления град. Затова пък навсякъде растяха цветя, както в града на цветята. Къщите тук бяха много красиви. Всеки покрив завършваше с високо острие, украсено отгоре или с дървено петле, което се обръщаше на различни страни в зависимост от посоката на вятъра, или с постоянно въртяща се малка вятърна мелничка. Много от тези мелнички бяха снабдени с дървени плющялки, които непрекъснато трещяха.
Над града навсякъде се рееха книжни хвърчила. Пускането им бе най-любимото развлечение на жителите. Ето защо и градът се казваше така. Хвърчилата бяха снабдени със специални свирки. Устройството на тези свирки бе много просто. Те се правеха от лентичка обикновена хартия, изопната на конец. Тази лентичка трепти от вятъра и издава твърде неприятен трептящ или проточен звук. Разногласното свирене на хвърчилата се сливаше с трещенето на мелничните плющялки и над града се носеше постоянен шум. Прозорците на всяка къща бяха снабдени с специални решетовидни капаци. Когато по улиците на града започваше игра на футбол, по която жителите също така много се увличаха, капаците на прозорците се затваряха. Тези усъвършенствани решетовидни капаци пропускаха в стаите достатъчно светлина и в същото време прекрасно защитаваха стъклата от футболната топка, която кой знае защо винаги лети не където трябва, ами непременно в прозореца и други стъкла. Като мина главната улица, автомобилът зави в една странична уличка и спря пред дъщена порта с малка вратичка. Над портата се издигаше дървено острие, украсено отгоре с блестяща стъклена топка, в която като в огледало се отразяваше наопаки цялата улица заедно с къщите, оградите и спрения пред портата автомобил. Шофьорът, който тук му е мястото да го кажем се наричаше Кравайко, излезе от автомобила, приближи се до вратичката и натисна скритото в оградата бутонче. Вратичката безшумно се отвори. «Влезте!» покани той Винчо и Болчо. «Ще ви запозная с Бормичко. Той е интересна личност, ще видите». Тримата приятели влязоха в двора, завиха наляво и се отправиха към къщата. Кравайко изкачи малката каменна стълба, намери едно бутонче в стената и го натисна. Вратата се отвори също така безшумно и нашите приятели се озоваха в една стая. Тя бе съвсем празна, без никакви мебели, освен закачената до едната стена плетена люлка, в която със свити на крава и крака и с дълбоко мушнати в джобовете ръце лежеше едно момченце в син комбинезон. «Още ли спиш, Бормичко?» поздрави го Кравайко. «Отдавна вече се е съмнало». «Аз съвсем не спя, ми мисля», отговори Бормичко, като обърна глава към своите гости. «Запознай се, това са майсторите Винтчо и Болтчо. Трябва им един поялник». «Здравейте, седнете, моля ви се», отговори Бормичко. Винтчо и Болчо смутено се огледаха наоколо и не видяха в стаята нищо, на което може да се седне, но Бормичко протегна ръка и натисна едно бутонче в стената близо до люлката. Изведнъж на срещуположната страна изскочиха 3 столчета с гаваеми седалки, като столове в театър. Винтчо и Болчо седнаха. «Забелязахте ли, че всичко тук е с бутончета?» попита Бормичко. «Натиснеш едно бутонче, вратата се отваря. Натиснеш друго, разтваря се стол. А пък, ако ви трябва маса, заповядайте». И Бормичко натисна друго бутонче. От стената изскочи горната дъска на една маса и без малко да перне по главата седналия на стола Винчо. «Нали е много удобно?» попита Бормичко. «Изумително», потвърди Винчо и се огледа наоколо от страх да не се стовари нещо друго върху главата му. «Техника до фантастични размери», похвали се Бормичко. «Единственото неудобство е, че не може да се сяда само до стената», рече Кравайко. «Аз точно това мисля как да направя, че столовете да се местят», отговори изобретателят. Може би просто ще бъде по-добре да се измайсторят обикновени столове», каза Болчо. «Това е чудесна идея. Трябва да се измисли най-проста обикновен стол», зарадва се Бормичко. Ама, да нали всичко гениално е просто? Изглежда, братче, че и ти си механик». «Механик съм», отвърна Болчо. «И двамата сме механици. На вас, значи, ви трябва поялник». Бормичко натисна още едно бутонче и за голяма изненада на зрителите плетената люлка почна да се спуска бавно надолу. Спуска се до тогава, докато легналият в нея Бормичко се просна на пода.
Когато слизате от обикновена плетена люлка, можете да си закачите крака на въжето, да паднете и да си разбите носа, каза Бурмичко, като ставаше от пода. В моята механизирана люлка тази опасност, както виждате, е напълно отстранена. Вие спокойно се спускате на земята и след това ставате. По същия начин, когато искате да спите, вие лягате на пода, натискате бутончето и люлката сама ви стига до нужната височина. Бурмичко почна да обикаля стаята и да натиска разни бутончета, след което се появиха нови маси, столове и лавици, отваряха се вратичките на различни долапи и килерчета. Най-после той натисна още едно бутонче и подът под него потъна. Елате тук! Чу се след минута гласът му от двора. Приятелите излязоха на двора. Това е моят гараж, каза Бурмичко, като заведе Винчо и Болчо до един каменен хамбар с широка желязна врата. Той натисна едно бутонче и вратата започна да се вдига нагоре като завеса на театър. Вътре се намираше някаква чудна кола с множество колелета. Гледайте сега, това е парен автомобил с 8 колела и фъстъчено охлаждане, обясни Бурмичко. 4 му колела са отдолу и 4 отгоре. Обикновено автомобила се движи над долните колела, горните са направени в случай, че се обърне. И 8-те колела са поставени по тъгъл, т.е. наклонено, благодарение на което автомобилът може да се движи не само така, както се движат всички автомобили, но и настрани, дори по гръб, т.е. съвсем обърнат с главата надолу. По този начин се предотвратява възможността от всякакви злополуки. Бурмичко се качи в автомобила и го показа в движение и при 4 положения, след което продължи обясненията си. Вместо обикновена бака, каза той, автомобилът има казан за нагряване на газирана вода. Отделящата се при нагряване на водата пара увеличава налягането върху буталото, благодарение на което колелата се въртят по-бързо. Зад казана има съд за приготовление на фъстъчен сладолед, който е необходим за охлаждането на цилиндъра. Разтопеният от нагряване сладолед тече по една тръбичка в казана и служи за смазване на мотора. Автомобил има 4 скорости. Първа, втора, трета и четвърта, а също заден и страничен ход. Задната част на автомобила има приспособление за пране на дрехи. Прането може да се извършва през време на движение на която и да е скорост. В спокойно състояние, т.е. при спиране на колата, моторът реже дърва, меси глина и прави тухли, а също така може да бели и картофи. Като се нагледаха на чудната машина, приятелите отидоха в работилницата на Бурмичко, която беше пълна с разни вектории. Там имаше стари счупени велосипеди, велосипедни части, колела, куп различни дървени пумпали и въртележки. Бурмичко дълго се лута из работилницата да търси поялника, но никъде не можа да го намери. След като прерови всички вектории, той изведнъж се плесна по челото и каза: "Ах, ма, че съм заплес, ама аз забравих поялника у Многознайко. Ще трябва да се разходите до него за поялника." Нищо, с автомобила ще отидем бързо, рече Кравайко. "Аба, кой той Многознайко?" попита Болтчо, когато нашите приятели, след като се сбогуваха с Бурмичко, излязоха на улицата. "Многознайко е писател", отговори Кравайко. "Нима?" извика Болчо. "Ще бъде много интересно да се запознаем с него. Аз нито веднъж не съм говорил с жив писател." "Ето, че ще се запознаете с него. Той също е твърде интересна личност", отвърна Кравайко, сядайки в автомобила.